Вълчо, ела тук. Ела. Ела. Хе-хе. Какво прави момчето ми? Какво прави момчето ми? Ой, миленькият той. Как чичка? Чичкаш ли, момче? А? Чичка ли, моето момче? Ой, какъв си хубав. Хубак. Чакай, няма. Ой. Ей. Хайде, тичай. Давай. Хайде, тука. Хайде, тичай. Тичай, Вълчо. Ей! Хайде, Вълчо, тичай. Ела. Айде, ела тука. Тука, бе. Бубак, давай. Какво се заиграваме тука, ли? А? О. Хи-хи-хи-хи. Красавец ми той, бе. Красавец. Красив вълч. Вълчи, красив ли си, бе? Красив ли си, а? Ой, той миленький. Виж как се нагажда да го галят, бе. Ой, красив. Мучката та. Какво? А? Айде, чичо, бе. Ой. Хайде. Ой, хей. Какво има там? Гаргичи, да, гаргичи. Гаргичи, Вълчо. Айде, чичо. Айде. Ела. Айде. Давай. Вълчо, ела тук. Ела, Вълчо. Ела. Къде тичаш, бе? Буба. О, ето на момчето. Браво. Браво на Вълчо, бе. Браво. Айде да спираме видеото. Стига толкова. Сега чуем да се прибира.